Водка, пиво, водка, пиво. Водка, пиво, водка, пиво. Логата може, бе. Данка, логата може. Данка, логата може. Водка, пиво, водка, пиво. Водка, маривана, буса, била. Арарара, децам, бате. Мапа, сега така, психо. Жах му бил. О, водка, пиво. Мирисаба, баса, бира. Едо, баре, в керто, какари. Нигър, водка, пиво, водка, пиво. Данката из дед, нигър, нигър. Поставайте 100 сандвич, бе, пич!